Здравейте, аз се казвам Маги от 3 Б клас и ще чета отказ от приказката Елфът и джуджетата от Уско Лауканен. О, Виола, огорчено каза Дръвосъчко, ти ни изплете пълтенца, а на себе си забрави. Остана много прежда. Изплети си под едно дълго пълтенце и бутушки. Ние ще ти помогнем. Хващайте се бързо всички на работа. Дръвосъчко държеше преждата. Виола плетеше, а Дундю им даваше съвети. Пълтенцето се получи дълго и толкова. Когато Виола го облече, изпод него поглеждаха плетени бутушки. Елфът и джуджетата изкараха зимата в игри. Някога при тях на гости идваха горските зверове и те весело си бъбреха. Ако ти, мой малки читателю, някога видиш по снега мънички следи, но не от катеричка или не от някое горско зверче, тях мисля аз, че са ги оставили джуджетата или елфите. Това беше моят любим отказ.